Да видим кой от тях ще излезе при мен на горещия стол тази вечер. Надежда Антова от Добрич! Как си? Добре си? Добре съм, да. Тук ми Очакваш ли? дрънкат едни парички в джоба. Хубаво е. Първа кутия ще бъде кутия номер 1. Давай. И отваряме да видим. Yes! 6 кутии, Та-та-та-та-та. 3 гърмежа от дясно Нищо. и 3 леки така припуквания от лявата страна. Та-та-та-та-та-та, ра-та-та-та. Виждате ли какво настроение, господин банкер? 33 хиляди. Станала е се. 33 хиляди искаш оферта директно? Да. 2400 лева оферта към теб. Добре, харесва ми. Мога да те взема на танци, Денчо. Питай ме. За колко пари минимум си тук? Минимум съм за 33 хиляди лева. Сделка или не? Няма сделка. Толкова ли ти е хубаво тук? Да, много. Дишицка зла. Много от участниците са казвали, присъни ми се, видях, усетих, спънах се в локва и тъна. Ще има 50 стотинки. Значи, ако има 50 стотинки, ти давам левче. Втваряме кутия номер 17 с нейните 50 стотинки. 2800 лева. Има няколко финансови ангажимента, от които с радост бих искала да се освободя. Сделка или не, Наде? Няма сделка. Какво се 2 лева? 50 стотинки! Това левче. Сещаш ли се? Добре. Давай. Така, да се балансират нещата. Харесваш да са балансирани нещата. Еми да. Балансирай още една кутия преди да чуем най-балансирания сред дисбалансирани. Къде е едната стотинка? 0.01. Последния път, като каза 500, там се отвориха 50 хиляди. Ай, аз нямам вече 50. Не е познал. Еми не, познала, но е малка сума. Но какво смяташ за малка сума? 2500 е малка сума. 2500 според тебе има. Еми да, наистина. Така ми мина сега усещането. Щом си усетил, отваряме ти 2500 двамата. Заповядай. Ай, хоп, заповядай. Мале! Ненчо, защо не го пуснеш на високо говорител да му чуем гласа? Имаш страхотно чувство за хумор. На високо говорител сте слушаме, господин банкер. 3500 лева. Вау! Сделка или не? Няма сделка, Ненчо. 5 лева! Видим, Крис. Оу! Дано да ми Преди, че донесе дойде и късмет. твой ред да донесеш късмет. Моля ти. Отваряй да видим какво има в 18-та. Мале, не. Много се поколебах и Няколко тия пъти неща се трябва много да си връщаше. ги слуша човек. Няколко пъти се връщаше от тази кутия. Седни пак. Харесваш ли си 6-та кутия? Бих я сменила по принцип. 4500 лева. Няма сделка. Добре. О! Хайде, честито! О, Една стотинка седи там. Дори не съм... И аз го забелязвам. кутия номер 3 по принцип. Това е много мое число. Родена съм на 3 май. След като знаех, че ще участвам в предаването, аз съм си визуализирала, представила и искала 100 000 лева да бъдат в кутия номер 3. 20 хиляди лева. Може ли да завъртиме пак играта? Смяна на кутиите. Сделка или не, Наде? Има сделка. Има сделка! 6-та кутия отива на мястото на Номер 3. номер 3. 1000 лева! Това е горе-горе. Отваряме кутия номер 7500 лева. 3300 лева, Наде.
Няма сделка. 7000 лева. Защо виждам сълзи в очите ти? Емоция. Искам да удържа до край за тройката, но ще приема сделката. Ако вярваш в тройката, удръж. Еми да. Обаче не знам какво да направя вече. 7000 лева. Сделка или не? Има сделка. Има сделка. 7000 лева. Имаме сделка. 3, 2, 1. Да видим. Браво. 15 000 лева са в твоята кутия. 7000 лева. С тях си тръгваш. Дръж си на първоначалните усещания. И на Нищо, това, аз съм което благодарна. ти решаваш да вземеш в живота си като посока и да потеглиш по нея. Дръж на тях, добре ти се получава. 7000 лева, Благодаря. много здраве, щастие и любов. А вие, уважаеми дами и господа, останете с програмата на Нова телевизия. Обичаме ви и до скоро. Чао!